Петима състезатели ще представят кюстендилският клуб Палталя Спорт на шампионата по шоудаун. При мъжете ще участват Нико Даскалов и Борислав Лазаров, а в надпреварата при жените ще се състезават Русица Иванова, Райна Петрова и Кънка Витова. На първенството във Варна се очаква да вземат участие най-добрите отбори в България. Състезанието се провежда по следната система. При жените се разделят на групи, в групите всеки срещу всеки и после се излъчват полуфинали и финали. А при мъжете е малко по-сложно. Там има група А, първите 12 от миналогодишното състезание, останалите група Б и в групите се играе, пак се излъчват четвърфинали, полуфинали и финали. Подготовката за предстоящият шампионат предвижда да се изиграят няколко контролни срещи. На 10 септември състезателите на кюстендилският клуб ще премерят сили с отборите на Перник и Благоевград. Проверките ще бъдат и генерална репетиция преди заминаването на кюстендилци за Варна. Реално вашите шансове за добро представяне? Конкуренцията е много силна, много силни са представителите на Успех Варна, на Доростол Силистра, както разбира се на спортен клуб Витоша София, има и някои други. Ние сме някъде средното ниво и за нас човек, състезател при мъжете в осмицата и жените в осмицата ще бъде успех. След държавния шампионат по шоудаун, за състезателите на Палталя Спорт предстои участие в националното първенство по стрелба с лък за Купа България. Домакин на проявата, която ще се проведе на 7 октомври е Кюстендил. В нея за кюстендилският клуб ще вземат участие 8 състезатели.